защо сте тук днес? Тук съм, защото тонът на Делян Пеевски не може да е такъв. Може да имаш различия с другите политически опоненти, но не да говориш по този просташки начин. Освен всичко друго, действията му са много объркващи и нереални. Те не помагат на България по никакъв начин. Аз в никакъв случай не съм фен нито на ПП, нито на ДБ. Те доста се изложиха, нямаха силите да се преборят с тази дълбоко вкоренена корупция. И въпреки добрите им намерения, нещо се случва. Говори се и за купени партии, малки партии, които са купени. Може би се досещате за кои става въпрос. Те са няколко партии и т.н. Нямам предвид и т.н., просто и така нататък, които обръщат тези неща и само вредят на България, а имаме доста работа да вършим. Според вас, идва ли времето на държавата с главно Д и какво означава това всъщност? Държавата с главно дупе, така го разбирам от устата на господин Пеевски, защото това са пълни глупости. Така може да се държиш на матч, като просто запалянко. Държавата са гражданите, селяните, мъжете, жените, децата, младежи, юноши и така нататък. Това е държавата. Няма главно Д. Много сме изостанали. Корупцията е страшно силна, мафията е страшно сила, а хората са обезверени и демотивирани. Не знам как да го опиша. Това са поколения наред, още от комунизма, когато хората са били приучвани, че това не е твое, щом не е твое общо, няма нужда да се грижиш за него. И това остава поколения назад. Няма инициативата, няма го самочувствието, бе. Аз искам да кажа, искам да е по-добре, вие крадете, искам да спрете да крадете. Не, без самочувствие сме страхливи, малодушни и си мълчим. Това е положението масово. Не сме толкова много, но нашата гилдия страда от същото малодушие. Имаме толкова права, които да извоюваме от условия на работа, дали ще е в доблажа, в малките студия, тип мазе, без въздух и така нататък. Малцина сме тези, които решават да надигнат глас. Обикновено губиш работа или те смятат за много надут, обаче си струва.